след Париж миналата година, сега и в Женева, Smart показа второто поколение на електрическия Ford Cabrio Electric Drive във версия Edition Green Flash. В унисон с името отвън и отвътре има множество елементи, оцветени в зелено. Автомобилът е покачен върху красиви фирмени джанти, а върху праговете има лайсен с надпис Brabus. Задвижването на подготвения от немските тюнери автомобил става от електромотор с мощност 81 конски сили и 160 Нм максимален въртящ момент. Литиево-ионните акумулаторни батерии с капацитет 17,6 кВт-часа осигуряват автономия от 160 км. Зареждането на 100% от акумулаторните батерии става вече за 2,5 часа. Smart Ford Cabrio Electric Drive се ускорява от 0 до 100 за 11,7 секунди и има максимална скорост 130 км в час. Новост са специалните приложения за смартфон, с чиято помощ може да се управляват някои от функциите на автомобила, като например включване и изключване на климатика, докато той се зарежда.